някъде от тук ще бъде старта на Тетевенс Пик. Сега трябва да хванем посока манастир Свети Леве, след което се фаща натам нагоре. Тук си имам един приятел. Аз само минавам. Здрасти. Тук вече започва леко по-бегаема част. Трябва да прекусите тази рекичка. Тук е малко бъркащо, но да знаете, че трябва да сме натам. В момента е малко обрасло, но най-вероятно за състезанието ще е доста изчистено. Леко по-сенчесто е и доста по-приятно, поне за сега да е. Тук се е леко страничко, усеща си се, ама може да видите. Аз продължавам тук да се мъча на пека. Хубаво. Малко тук ще е обрасло. А също така може би ще направя видео за другата дистанция. Но наистина тук е доста обрасло. Просто... Да, тук вече става много обрасло. Чак пайжини има. Леко тегаво. Доста си е. Хубавото поне е, че е красиво. Може да е топло, може да е обрасло, но е красиво. Има овце. Следователно най-вероятно коче ще има. И сега сме тук нагоре. Да, насам сме. Тук много гадно има някаква кал. Ай. Тук е ганичко. И то между другото... Не мисля, че скоро е валяло. Уй! Да, тук е ган. Тя е лепна тази кал. Ганото е, че тук като напече става много горещо. И не от най-приятните неща. Абе, красиво си. Доста е приятно и за колело, всъщност е доста приятен маршрут. И за колезене, може би само в началото е малко гадно. Там първото изкачване, първите две. Понеже те са и доста по-технични, заради камъни. Вижте колко стана там. Стана лек проблем. Не знам дали ги виждате, но... леко се окалях. Вижте колко готино изглежда. Ево къде се обръща. Ево. Тя са по-големички. Вижте, няма те направя спокойно. Аре, разбрах. Ами аз ще мина малко по-отгоре, за всеки случай. Че там не ми се рискува. Много образно, т.е. Вижте, за какво става въпрос. Към 1,40 м тя е разстояние някъде. Нещо такова, малко по-малко. Тук си има една бесечица, но ето, доста е хубаво. И тук има гледка към Тетевен се вижда. Направо чак не ми се слиза от тук. Знам, че сега пак мога да има някаква кучени нещо такова.
Защото чувам овце, значи ще има и куче. Сега тук малко по-надолу започва един леко гаден път. Ще откълдърам. Мале, много образно, но твърде много. Така да видим. Тук дали трябва този или този път, мисля, че едно и също. Да. Тук има нещо като чешмичка. От тук минава на бегач. Трасето. След това се спускате от тук и излезете на този път. В момента не бих, защото е много обрасло, но ако го правя за състезанието, бих участвал. Слизаме по този път, минаваме насам по тази пътечка. Цак. И тук ни очакват едни стълби. Така, тези стълби. Слизаме насам. Още насам. Слизаме по тази уличка надолу. И финишираме пак там. Финал се води старт-финал. Какво означава това? Финишира се там, където се стартира.